аз съм Shadow Hexy, както виждате днес играеме Garry's Mod Pedalware. И пичове, завръщаме се на картата Pac-Man. Току-що си говорих сам 5 минути и накрая викам, стигам ли? А, не! Добре, започвам наново! Колко яко! Не си ме видял, не си ме видял. Останали сме много малко живи и аз картата не я знам, което е много притеснително. Претакаха ли тебе? Защо не успях? Добре, пичове, време за втори рунд. Стоп. Тук имаше едно момиченце с крилца. Мале, тази трябва да я пратят в KFC просто. Вижте, колко вкусни крилца, брат. Право ще те изям. Само не знам едно. Защо ми пускате нива, които не знам? Кой ви е учил на такива простоти, бе, за бога? Ви имате ли мозък? Аз като не мога да игра, какво ми пускате неща, които не мога? Не, въздигам се, бе. Така. Педи, не че искам да те видя, но искам да те видя. Дали ти ще ми засириш или аз те? Тук вече можеш да поспорим. Но она права не е много удачно. Брат, не си ме видял! Не си ме видял! Не си ме видял! Някъде тук беше! Някъде тук беше! Бягай! Пенчо! Пенчо! Бягай, брат! О, започва се! Вкусно! Така. Ля! Изключи фенера, бе, простак. То с Ефа се включва. Ко стана? Как му? What the fuck? Аз дори... вау! Я да видим сега дали педото ще гони нас или аз ще гоня него. Оф, аз го видях и нещо в началото. Така, телепорт. И това беше най-грешният телепорт в живота ми! Мале по-грешно. Ай, нещо не съм правил. Време е за следващия рунд. И се надявам този път да оцелея. Педо, брат, само не ми се протягай или не ми прави каквото правиш. Щото ще ядеш адски много бой по дебелият и задник, брат. Значи те са две перота, това е много лошо. Това е много лошо, защото един педо направо ни разкъсва. Пък два направо не знам. Не знам просто. Две перота, това е най-лошото нещо ever! Брат, не! Спринт! Спринт, оставете ме на мира, искам да живея! Малей! Бягай, бягай, стоножке! Или какво си тука? Тя пичове седа там до телепорта. Аз оцелях вече няколко секунди! О, аз съм господ, брат! Ето го, ето го! Клатя той! Яката допара. Нека си я клати. Само мен да не докосва. Така. Защото сте с големи ръце. Ще има да ме тресе. Не знам ни аз колко време. Така, ще седим тук и ще чакаме. Само да не ми дойде от лаво или от дясно. Пак отзад е най-зле, ако ми дойде. Така. Няма никой. Педи! Къде си, бе, пендел? Те сбягат нещо от там. Опа! Опа! Ей го нашия приятел. Така. Големия щурец. Брат, как така стара, бе? Чакай се, къде разкачам? А, телепортирах се някъде. Аз съм господ. Ох, пинешките килца. Ох. Брат, ще улижа. Нищо, че си жена. Си брат. Брат, си разбрали, брат. Така, чайте, че това момиченце нещо бяга от там. Къде съм, бе? Тая карта ми бърка в душата, ще хване епилепсия просто. Вай, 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 вай! Нема виждаш! Нема виждаш! Нема виждаш! Наляво, надясно! Брат, кажи, че не ме виждаш. О, о, йес! Йес, бе! Жив съм! Чакай са, да не се радвам предварително. О, мале, за първи път оцелявам толкова дълго. Пепел ми на езика, ама да но спечеля. Мале, то. Останали сме много малко живи. Останах само аз! С две педата! Мамо, помогни ми! Ще за тук и се надявам да не ми дойдат от ляво или от ясно. То всъщност от някъде все ще ми дойдат. Така, една минута. Трябва. Аз да я отброявам.
защо времето изтича толкова бавно. Гробна тишина, но не, защото микрофона ми улавя звука от компютъра. И никога няма да е тихо, освен ако не си включа noise gate-а. Обаче, когато аз си включа noise gate-а, вие всичките... А микрофонът ти заглъхва, той е за 400 лева и ти заглъхва, па си тъпя микрофон. Ми, да, ма... I got permaban from this French Pokemon, because I don't know how to speak French. О, брат, френски се говори само с устата. Wink, wink. If you know what I mean. Педи, къде си, пендел? Къде си, бе? Къде... Добре, добре, тука... Не ме видя, май. Ох, чакайте, тук е телепорта. Така. Добре. Тук май ми избягах. 27 секунди. О, толкова съм близо. Толкова съм близо. Домазата победа. Ох. Тук имаме... задушено... момиче, направено от... скакалци. Или... лад, щурци. Какво си ти, бе? 5, 4. А, педо! Загуби! Fuck you! Аз печелих сам! Yes! Така, пичове, време е да направим и последния турн. Тя ме това телепортира, нали? Добре, това телепортира. Ме някъде тук ме телепорт на предния път, не знам. Какво натиснах предния път, бе? Тук ли, бе? Цък, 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 цък. Ами, добре, то започва така или иначе. Ех, това момиче афака. Мале, най-лошо е да си афака. Изчезна. Добре, еми то спичавка сега. Ой. Уу. Добре. Така. Така. Хопа! Тук вече е паднала. Кво ма гледаш, бе? Сериозно ли се напишеш така, бе, брат? Браво. Пилешки крюца. О, чакай малко, тук някой бяга. Назадна. Връщаме времето. Ит. Така. И ето го. Чай са, и от тук ли бягаш от педо? Оф. Когато... А, добре, този път е само едно педо. Ами, според мен няма шанс да загубим, когато е само едно педо. Макопине. Брат, матуе. Къде, какво, как... Аз се забрях в него. Защо бе? Че това ще бъде всичко този епизод на Guys Mod Pedobera. Надявам се да ви е харесал. Понеже виждам, че има доста голям интерес за точно тази мини игра. Ако желаете да видите възможно най-скоро нов епизод на нея, харесайте този клип. Оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал, ако сте нов, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието. И благодаря, че чак с мен. Ще си ми следващия клип. Ба-бай!